колко по-добре е сега, като го няма чука. Какво беше това? Хора, имам лоши новини. О, какво пак сега? Нокът е откраднал чука. Кой чук? Чукът на природата. Този, който унищожихме? Да. Как така? Ами така, аз не знам как, но е успял. Какво, вече съм свободен. Аз те освободих и сега трябва да ми служиш вечно. Мога да ти дам цялата сила, за да успееш да победиш този предател неблагодарник Синдър. Добре. Къде е лорд Рас? Рас, какво правиш там? Планът ми проработи. Ти си искал да дойдем? Защо? За да се срещна с теб, Синдър. Какво? Трябва да се отмъстя за това, че предаде духът на чука. Няма да успееш. Ей, сега ще видиш. Ела ми тука. Искаш ли малко светкавица? Ще трябва да се подготвим за битката. Цялата сила е моя! Това приключва сега. Дори и без чука съм много по-силен от теб. Не! О, не! Ще им трябва време да се възстановят.